какво става? Аз съм на Shadow. Днес искам да ви помоля за малко помощ. Включвам си League of Legends и вижте какво ми се показва. Момент само. Моля ви, помогнете. За тези, които играят повече от мене, моля ви, нека помогнат. Защото много съм се запалил по тая игра. Не съм качвал заради ето тази глупост. И ето сега вижте. Тръгва, зарежда и излиза грешна парола. Паролата ми е така. Пробвах и с други акаунти. Но не става. Пак ми излиза паролата е грешна. И други акаунти правих и там излиза, че паролата е грешна. Умолявам ви, помогнете. Това нещо се казва логин ерор. Моля, помощ. Чао.